Община Шумен е реагирала веднага на сигнала за теч в читалище Тодор Петков. Това съобщиха от читалищното настоятелство. Вчера в присъствието на кмета Любомир Христов е направен оглед на щетите и се очаква през следващата седмица да започнат възстановителни дейности и ремонт. Още сутринта вчера аз реагирах и бях приета веднага от кмета Любомир Христов. Съответно те веднага реагираха с господин Тодоров, дойдоха на место. И директно с решение на проблема, за което съм изключително благодарна, че все пак имаше толкова бърза и навременна реакция. Госпожа Матавчиева сподели, че до момента са успявали да се справят сами с проблемите, но след последните валежи положението рязко се е влошило и библиотеката се е наводнила. Последният ремонт на покрива е направен през 2012 година. Те дойдоха, разгледаха щетите навсякъде и директно казаха, че през следващата седмица ще дойдат вече хора, които да отремонтират проблемите, свързани с покрива на сградата. Надявам се и да имаме късмет и времето да е с нас и да се спрат и дъждовете, за да може по-бързо действително да се започне. От читалището се надява до началото на есента ремонта да приключи и библиотеката да заработи.